Silke oder Silke? Ich bin Silke Petrova. Wer ist Silke Petrova? Ja, das ist die deutsche Variante von... Mein Name ist normalerweise bulgarischer Name Silke, aber das ist schwerer Name für die Deutsche. Und deswegen ich bin Silke. Das passt auch. Aber original ist Silke. Original ist Silke. Silke. Преди 24 години дойдох да живея в Германия и доведох моето дете. Много млада останах вдовица в България. Не съм дошла по политически причини, просто дойдох на работа и останах тук. Завършила съм гимназия, учила съм и други неща, занимавала съм се с фолклор в България, професионално и след това направих едно училище за бармани и благодарение на тази професия дойдох в Германия и с това се занимавам през цялото време. С това си изкарвам прехраната. Дъщеря ми порасна тук в Германия, завърши училище Ретунг с асистенти, но работи като в училище. Имам внучка на 15 години. Живея съвсем така обикновен живот. Ходя на работа, прибирам се. Няма много време за културен живот. Но когато човек носи нещо в себе си, това да може да, нали, да обича музиката, да танцува, той винаги намира начини да се свържи с това. И след 24 години тук случайно вървях в един парк и чух много хубава музика, някой свиреше, аз се приближих и послушах. И след като музиканта спря да свири, той свиреше на китара и свиреше джаз, аз му казах, че нали, може ли да поговорим на тема музика, че аз от малка пея и имам интерес. И той каза, да, няма проблем, оставете телефона, не игнорира разговора. И много се радвам за това, че той ми обърна внимание, Мустафа. И благодарение на това ние сега се занимаваме с един проект да презентираме балканската ромска музика, за което съм много щастлива. Аз пея от малка, от много малка. Моя баща свиреше на тромпет. Израснала съм с много музика и танци в семейството. В много весела и хубава атмосфера. Тук в Германия нямаш тази възможност да си толкова свързан с музиката, но когато имаш възможности, когато не спираш да търсиш тези възможности, ти ги намираш. Музиката свързва хората. Без значение от класата, от вярата, нацията. Музиката свързва и обединява хората. Това, което преди малко казах, обичам, нали, хубавата музика, слушам всякакъв жанър. Музика и опера, и джаз, и поп-музика. Много обичам немската шлагерна музика също, но някакси като че ли мога да се изразя много добре с българската македонска музика. Тя отваря душата ми и сърцето ми. Може би защото моя баща свиреше много македонска музика и този репертуар, който имам, го имам от там. От детство. Вкъщи винаги сме пяли,
въобще, ние като хора от балканци, както се наричаме, сме много емоционални и весели хора. Разбира се, ние може да имаме и тъга, но винаги намираме начин да изразиме нашата емоция, радостта да дадеме на другите хора, да бъде хубава атмосферата, да бъде приятно. Велат дека музиката е единствен јазик кој сите го разбираат. Секој на човек на светот го разбира тој јазик. Дали си свесна за тоа кога пееш, кога стоиш на сцена? Дали тој момент ти е освестен? Како се чувствуваш кога пееш на сцена? Точно на това, както казвате, че музиката свързва хората, това е точно така, защото музиката докосва струната на душата. Без значение от националност, както казах, от вяра и така нататък, музиката свързва хората и в хубави, и в тъжни моменти. Музиката придружава както сватба, кръщене, рождени дни. Музиката също присъства и при тъжни моменти. Но когато човек е на сцената и иска да... Когато човек е на сцената и пее, той... чрез своята музика показва какво чувства. И в погледа на хората и можеш да разбереш дали ги радва това нещо. Дали усещат твоята музика. Но когато ти пееш от сърце, когато наистина ти лежи, мисля, че хората отсреща биха го усетили. Сигурно това стигнува до другиот, да. Да, до публиката. Да. Чуни. Да. Соло Чуни. Чуни е кларинет. Да, Чуни е кларинет. Добре. Да, добре. Интересно. Да. Така. Идеме далее. Балкан.